Ремонтните дейности на пътя Симеоновград Опан започнаха на 16 май. В понеделник, веднага след като министър-председателят Бойко Борисов нареди това в неделя при посещението си в Симеоновград. А другата седмица съм предупредил областния. Ще дойда да видя дали са направили дупките по републиканския път тук в това трасе. И понеже имам приятели от Симеоновград във Фейсбук, до четвъртък, петък искам да ми напишете асфалтират ли. Да знам дали да се разкарам до тук. Днес е сряда, а дупките по въпросното трасе са вече изкърпени и асфалтирани. В това лично се убеди вице-губернаторът Валентин Ангелов. Преминахме през цялото трасе, което беше ремонтирано в последните няколко дни. Кърпежите са направени качествено, с изключение на това, че сега в чертите на града се запълват дупките, които се финансират от общината. Но можем да кажем, че поръчението на премиера е изпълнено и жителите на както на Симеоновград, така и всички преминаващи по трасето Симеоновград-Стара Загора могат да карат спокойно своите автомобили по гладък, равен път, без никакви препятствия. Извършеният машинен кърпеж, който приключи днес, е на стойност 100 000 лева. На 16 започнахме изкърпването на път 3503, които бяха изкърпени 1500 квадрата. Машинен кърпеж беше извършено. В момента фирмата работи на път 3663, Димитровград-Симеоновград. Там се извършва машинен кърпеж. Там са заложени около 1000 квадрата. И в началото на месец юни ще започнем път 37604, Богомил-Овчарово-Свирково-Симеоновград. Участъкът Димитровград-Симеоновград, който ремонтират в момента, е с дължина 24 км. От областното пътно управление съобщиха още, че до година се предвижда на същия този път капитален ремонт.